Отидеш ли за първи път в Хисаря, оставаш с впечатлението, че времето тук върви в различни посоки и е създало някакъв странен микс от епохи, култури и цивилизации. Редом с съвременните сгради тук се кипрят варосани къщи с дворчета в градски възрожденски стил. До тях като стожери на своето време стоят масивните сгради на санаториумите и почивните бази, строени през социализма. Огромни столетни дървета нашепват легенди от миналото. Непресъхващите топли извори създават усещането за вечност. И между всички тези белези на различни епохи се издигат руините на стените на древния римски град. Вървиш по улиците и очакваш зад ъгъла да зърнеш или римски пълководец, или някой от известните ни писатели, създали тук емблематични свои творби, или пък самия себе си в някакво друго времево измерение. Наричат Хисаря вълшебен град с вълшебни извори. И това не е случайно. Именно заради лековитите си минерални води и заради благоприятния климат и местоположение, тези места са били населени от дълбока древност. Археологически разкопки откриват следи от живот по тези земи още от 5-6 хилядолетие преди Христа. За траките това място е било лечебно религиозно светилище. Връх в развитието си градът достига по времето на римския император Диоклециан, който го превръща в шедьовър на римската култура без еквивалент в световен мащаб. Градът получава името Диоклецианопол и става третият по важност в Римската империя след Филипопол и Берое. Наред с високите отбранителни стени, величествените порти и десетките отбранителни кули, останки от които и до днес могат да се видят в Хисаря, римският император построява терми, които по своята функционалност могат да съперничат на най-модерните спа-центрове. Римските терми в Хисаря са едни от малкото запазени и до днес в света. Днес те са атрактивен туристически обект, в който туристите със специално приложение на смартфона могат да разгледат триизмерно археологически находки, намерени тук. Здравейте, аз съм Архи. Каня ви на вълнуващо пътуване в миналото. Тези уникални магнити са вашата машина на времето. От гърба на магнитите сканирайте QR-кода и свалете на своя телефон безплатното приложение Хисар Heritage. Днешният град Хисаря е построен върху руините на антични и средновековни постройки през втората половина на 17 век. Името на града на турски език означава крепост, но има етимологична връзка и с латинската дума Цезария, т.е. царски град. Може да се каже, че Хисаря е първият спа-курорт в България. През 1882 година правителството на Източна Румелия приема правилник за експлоатацията на хисарските бани и по този начин полага основите на професионалното балнеолечение в нашата страна. В Хисаря бликат 22 минерални извора, всеки от които има различни физико-химични характеристики, а температурата варира от 31 до 51 градуса. Водата в Хисаря е слабо минерализирана, което я прави идеална за пиене. Тя има доказан лечебен ефект при бъбречно-урологични, жлъчни, стомашно-чревни и чернодробни заболявания. Външните процедури са подходящи при заболявания на опорно-двигателния апарат, обмяната на веществата, ендокринната система, гинекологични заболявания. Освен с минералните си извори, Хисаря привлича смекия си климат и красива природа. Тук лятото започва рано, а есента е топла, пъстра и продължителна. Прекрасни паркове и крайградски екопътеки предлагат на любителите на природата приятни места за отдих и релаксиращи разходки. Хисаря е обявен за най-зеленият град в България.
Ако сте любители на по-екстремни изживявания, тук може да намерите атрактивни веломаршрути, както и да пояздите. Хисаря витае особена творческа атмосфера. Тук са прекарвали време за възстановяване и почивка, както и за творческо самовглъбяване и бохемски вечери най-големите български писатели и поети, които са създали именно тук емблематични свои творби. Тук е живял и творил патриархът на българската литература Иван Вазов, майсторът на късия разказ Йордан Йовков. По-късно тук идвали Дора Габе, Анна Каменова, Елисавета Багряна, Радой Ралин, Любен Дилов. Тук професор Светлозар Игов написва своята история на българската литература. Тук творят Блага Димитрова, Дамян Дамянов, Асен Босев и много други. Днес децата на Хисаря се запознават с творбите на българските класици и с съкровищата на световната литература в богатата библиотека в Народно читалище Иван Вазов 1904. Вълшебният град е родил през хилядолетията множество легенди. Една от тях разказва за създаването на Хисаря от римския император в знак на благодарност за това, че водата от топлите извори излекувала неговата съпруга. Друга обяснява как е бил създаден един от символите на града – камилите, южната централна порта на града по времето на император Диоклециан. Легенда има и за построяването на Момина баня или как римляните докарали в Хисаря студената вода чак от Средна гора. История се разказва за непокорната българка, която предпочела да бъде изгорена на клада, вместо да стане част от харема на турския бей, и за извора Момина сълза, който бликнал там, където красивата мома изгоряла жива. Бродейки по улиците на града, докосвайки древните каменни стени и отпивайки глътка топла лековита вода, всеки сам създава своята легенда за Хисаря. Чувам тази песен стара, римските стени, за Августа, за Хисаря, за велики славни дни, за Августа, за Хисаря, за велики славни дни. Днес Хисаря предлага на своите жители комфорт и удобство, а на многобройните си гости топло посрещане, възможност за релакс, уединение и различни забавления. Общинското ръководство реализира множество проекти, благодарение на които градът и околните села се превръщат в желано и приятно място за живеене, а курортът привлича все повече туристи от страната и чужбина. Модерни хотели и ресторанти предлагат на гостите на града удобство, изискана храна и условия за възстановяване и почивка в добре оборудвани спа-центрове и басейни. Особени грижи се полагат за младите хора и децата в града, за които се организират интересни и забавни занимания през цялата година. Добре оборудвана спортна база предлага възможности за активни физически занимания.
Градът е домакин на множество атрактивни културни прояви, които забавляват жителите и гостите.